втора част на темата и аз заслужавам, в това число визирам всички ентусиасти и фантазьори, майстори, търговци, бизнесмени, баждалавераджи и всякаква възможна разновидност на принципа дойдох да взема един пари. На какво ще свърша? Вика, ти какво искаш? Трябва да ви кажа, че може би от първото видео много хора биха се, така да кажа, засегнали. Ако това е така, значи има за какво и въобще не ми губете времето с някакви коментари и фантазиорски изказвания. Сега някой ще ми каже, що шофираш и едновременно правиш видео. Защото мога. Матицата ще да ме видят и ще да правят като мени. Ако сте съвестни родители, ще сте ги научили, че не е работа на жабата, като види, че подковава коня и тя дига крака. Защото перончето, което влиза на коня копитото, може да убие жабата. Така че всяка жаба да си знае гьола. А къл не искам, пари ми дайте. Аз къл имам достатъчно. В контекста на това се връщам към втората част на видеото. Един човек, който изпълнява услуга или предлага търговски продукти и услуга, той реално не е производител. Тук не мога да класифицирам под никаква форма кой е по-пълна и кой не е. Важното, че производителът е вложил хиляди левове, милиони, съобразява се с достатъчно изисквания, които са парадоксални, за да произведе един продукт, който по веригата да стигне до клиента и така да се задвижи, да се запълни нуждата на клиента и същевременно да има смисъл да се прави производство и двете страни да са печеливши. И някъде в средата се наместват едни недобронамерени хора, които искат да живеят живота на мечтите си, ко може да е сега, ко може да е постоянно. Виждате по телевизията, който гледа, защото аз не гледам, или поне избягвам да гледам, там примери колкото искате. В ресторанти примери колкото искате. На пътя, в работата, в живота примери колкото искате. Времето е доказало, че само качеството остава във вечността. Накратко, какво искам да кажа? Тези хора, за които си мислят, че са засегнати от първото видео, да са благословени и да не ме занимават с глупости, да се осъзнаят, защото в крайна сметка един плочкаджия просто лепи едни плочки, брат. Не си мислете, че създавате скулптура на Микеланджело. От един къс мрамор с такава детайлност ще се отнете около 4 години и вие с тази скулптура трябва да си платите изразходеното време. Майстори на коли. Абе, правите каквото правите, ама винаги е за сметка на клиента. Също се отнася и при майсторите на плочки. Майстори, дограми, лампи, вейка, ел инсталации. Хора, вие просто си вършите работа. И без да има нужда от скъпи цени, вие сте длъжни по презумпция и трудова характеристика да си свършите работа възможно най-качествено и да влагате средства, за да си повишава вашата квалификация. Скарай ми кой си, къв си, къде си отишъл, какво си направил, защо ги искаш тези пари, защо твоите струва 10 000, на другите струва 5, каква е разликата? И всичко тук приключва. Всички са на далаверата, чакат да приказвам неща, които други искат да чуи, за да го омаям и за да му взема това, което не е реално. И накрая пак сте нещастни, пак сте без пари и пак само се оплаквате. Всеки има трудни моменти, всеки се оплаква, всеки се изгражда, но едните зациклите на средството наречено пари. И оттам цялата ви същност изчезва. Няма личност, няма характер, няма съвест, няма морал. Лошото е това, което вие не виждате. Мислите си, че това се отнася и за бизнеса. И в моя бизнес, и където и да ходя. Всички си мислят, че като са направили далаверата да вземат нещо от теб, което реално не са платили,
или нещо е станало да вземат на по-ниска цена, или са правили голям пазарлък и ти се клекнал, защото си в нужда и те си мислят, че са голямата работа. Не сте голямата работа. Вие сте просто едни хора, които си мислите, че като ощетавате други хора и нещо полезно сте направили. Но най-хубавото, което не се вижда, е следното. Създавате навици на моментно възползване и така вие, обкръжаващата във среда, в това число и хората, семейство, род, всички научават тези навици и това е все едно сега да научиш децата си или обкръжаващата си среда, че с отверка днеска ще извършиш кой знае какво голям монтаж. Хората вече са на винтовер. Само че вие сте закодирали това отношение, това поведение и тук идва красивия момент, че целият ви труд, даже и по време на вашия живот, камо ли след това, бива заличаван от липса на компетентност и на желание за прогрес. А прогресът винаги е обвързан не с самия човек, с колектива. Елементарни неща, които би трябвало хората да знаят от обща култура. Това не се учи нито в училище, нито в университет. Така че няма какво да се злослови или многослови. Просто това е един прочит на тези хора, които са ощетени, да са спокойни, че онези, които са ги ощетили, задължително ще платят. Не знам дали е заради карма, дали заради нещо друго, но елементарно се обяснява така. Щом има действие, има резултат. Той може да не дойде при този, който в момента е злоупотребил с вас, но гаранция ще стигне до неговите близки. Защото, както вече казах, той е създал навика и те като жабата, която видяла, че подковава коня, ще дигнат крачето на неправилното време и място и пирона ще ги закове в десятката. И тогава това, което е направил желаещия да граби, реално затрива него и всичко след него. И тогава какъв е смисъла? Няма такъв. Желая на всички всичко хубаво. Ако искате, изказвайте мнение, благословени да бъдете. Ако мога ще отговоря, ако искам ще отговоря, ако искам няма. Желая хубав ден. Това е моята гледна точка. Всеки има право да не е съгласен. Тя действа просто като един знак за ориентир и всеки сам преценява. Весел ден!